Здравейте! В това видео ще ви покажа как да си направите мокра палитра за акрилни бои. Вземаме някаква плоскост, по възможност със страничен ръб, на дъното на която ще поставиме парче кухненска хартия, салфетка, дори може носна кърпичка. След това наливаме достатъчно вода, за да намокрим кухненската хартия. Приглаждаме и отгоре залепваме парче хартия за печене. По този начин влагата отдолу не позволява на акрилните бои да изсъхват бързо. Така животът им се увеличава до час, час и половина. Ако ви се стори, че салфетките започват да изсъхват, може да долеете още вода. Ако захлупите с капак отгоре, акрилните бои могат да доживеят до следващия ден. Благодаря, ще се видим в следващото видео.